Вашите послания за следващите 72 часа, нека да видим. Ще се опитам да изкарам от старото това, което е най-важно. Чудесно! Тук ще имате забавление, тук ще имате избори. Тук ще се чудите на къде да отидете, какво да направите първо, кое е най-важното за вас. Ще ви бъде труден този избор. Много важно послание тук има. Не всичко, което лети се яде, нали знаете, чували сте го това нещо, тук картите ви го напомнят с идеята да не правите прибързани неща, защото тук може да повлияете на любовта си, каквото и да значи това нещо, може би е конкретно за един човек. Внимавайте, защото срещу вас ще се изправи равен на вас съперник, такъв, който да ви каже, ти сбърка. Две аса до тук ви се редят, определено тук внимавайте кой избор ще хванете, защото с тези две аса може да изпуснете един небивал късмет. Мислете, не действайте само през забавление, нали така?